Здравейте, аз съм Шарохекс и както виждате днес играем Garry's Mod Pedobear и в момента сме на някаква коледна карта и тук имаме подаръци за всички, ама не и за вас, не базикам се, който иска да взема. Само се надявам педото да не е дяро коледа, защото ще бъде гадно ако е той. Така, той ме пита как съм. Човека ме позна. Мале, каква е тази къща на дърво? То първо, че дървото изсъхнало, пък къщата още по-изсъхнала. Я да развираме картата, аз тази карта не знам, но отстрани тия бекграундите много ме кефят. Плюс че имаме коминч тука. Мога да скоча. Я да коля да пристига. Има... Чакайца. Страх ме да не ме изненада. Да видим. О, драгин. Я да развиваме къщата. О, фак, паднах. Паднах. Тем. Каква е тази къща, бе? Защо е толкова празна някаква? Ох, бутам всичко. Айде, обръщайте масата, купона започва. Айде. Всички на масата, ръцете горе. Оуе, оуе. Педо, ела с мен. Не базикам се. Разигам се. Не! Скочи! Не мога да скоча, фак! Шупи прозорец! Добре. Мале, ръчвам през прозорци се. Фигурото мога ли да мина? Хи-хи-хи-хи! Никога няма да ме намериш! О-оу! О-оу! Фак! Не, не, не! Моля ти се, моля ти се, моля ти се, брат! Моля ти се, моля ти се! Пус, пус! Не, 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 не! Но, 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 но! Но! Ще слушам! Ще слушам! Ще слушам! Ще слушам! Пуса! Пуса! А! Фак ю! Добре, пичове, започваме с следващия трун. Така, да се надявам, че този път няма да умра по този нелеп начин, защото много жестоко се прецаках преди и то сам. Така, да видим. Перото е там. Опа, защо с две перото? Опа. Ей, сега стана напечено. Имаме две педота. Да видим, някой ще тръгне да се качва. Не, но... Двама веднага умряха. И то прекършиха крака по един и същи начин. Вау. Там има АФК. О, АФК-то оживя. Еба си лъкера, човек. Значи, аз влязох в игото и умрях. То седя АФК и не умря. Найс. Добре. Все та, бе. Еля в YouTube умря. Фак не. YouTube умря. Найс. Така. Да видим. На тавана също не е много сигурно. Не, не, не. Не, пада подарка, фак, сад, как ще го взема? Ужас, някое дете ще остане без подарък. Ко правиш тук? Мен, не стой в комина! Ще почернееш! Как ще изчистим после? Трябва да те лъскам 3 дена с сапуни, скволи, не. Даже пак няма да се лъснеш, ще си останеш черен завинаги. Така че, ти си решаваш. Той ме кара да ползвам third person. Брат, първо, че събрах командата, второ, не, така е по-яко. Какво правиш ти, little shit? Ама не ми махай, бе. Мале, носа му е навътре. What the fuck? Уу, клекна. Мале, какви крака. Абе, защо тук имаш гривна, тука нямаш. Ох, къде изчезна? Какво? А, чакай, оф, това ти ли си? О, мага! Леле, мале! Аз докато се сетя, кой е това? Найс. Добре. Дали ще се сетя то? Я да проверим какво има на тази къщичката на дървото. 3, 2, 1. Уху! Брат, тука се хлъзга. Така, да видим. Имаме подаръци. Вече нямаме подаръци. Изхвърли го. Вън! Вън! Аба сместо да го бутам, аз го дъпам. What the fuck? Айде, де! Не иска да напусне. А, добре, падна на долния етаж. Найс. Какво имаме тук? Къща. С туалетна. Вау. Штайга. Какво си ти? Дръзвам. О, пиене! Абе, я не ви пипай пиенето. Не ви пипай пиенето. Така, ще го сложа и тук да се изпече на циганската печка.
Не, падна, фак. Чакайте да махнем подарка. Мале, маника, бори се за живота си. Не ми го докарвай, тук е Балхар. Изчезвай. Напускайте, евакуация. Ужас, той е откачен. Докара перото тука. Пура ти се не види. Дечко, ужас по петите ни. Фак, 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 фак. Газ, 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 газ. Нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу. На мен ми се зависи от къде отидох. Абе, тук има. Какво е това? Отаван. Тим, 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 тим. Отвори, отвори се за мен, се за мен. Не! Виж го това, мани, как ме прецака и мене ме убия други от сена. Ууу, да ти се не види. Добре, пичове. Отново 2-5-та. Да видим. Може би последен рунд. Господин Ерор, what the fuck, man? Абе, защо всички се качиха на покрива, бе? Те ми видяха мястото и всички дойдоха. Това е картата, който искам да се изтегли. Перотата са на свобода. Само че ще е хубаво, ако знам къде са тия педота. Че така, сега си нямам никаква идея откъде мога да дойдат. О, Снежко, какво правиш? А, ще работи за ръце. Найс. Ама, така като гледам, май трябва поработиш и за крака. Не като фики. Чули? Мале. Колко точки събрах вече? Опа, снимка. 1200! Йей! Скоро ще успея да си купя една вафла. Абе, перотата, дали знае, че сме над покрива? Само един е умрял. Двама. Теям, при това са 2 педота. Абе, маници, какво правите, бе? Преди заради един такъв като вас умрях, не знам кой от двамата, ама къш тук, къш. Паразити такива. Ще стаза на този етаж. Е така за кеф. Хило, искам да счупа прозореца. Браво, аз съм вандал. О, тук има легло. Ела. Ехо, ела. Абай да напустете пречите ми тук, осамотете ме. Бухта ви се не види. Ау, те са барикадирали. Леле, мале. Дайте. Ама нали знаете, че имам прозорец? Та фак. Разкари се тиквата. Гери, бе, прецака ми стола. А, кто? Мале, ще е много хубаво, ако успеем да запушим и това тука. Охо. Не, фак, фак, аз се запуших. Найс, дейл. Шит. Сам се запуших. Хухухух, къш, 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 къш. Я да раздираме къщата, така иначе остава малко време. А, дем. Защо точно в туалетната? На най-тясното място ме разпъна. Найс. Пичове, до тук ще приключим с това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мръсите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието. И горе, че гледахте. Бай-бай!